Здрасти, брат! За нова година, хора, в момента снимам с най-новото GoPro. Това беше подаръка за рождения ми ден, който пък дойде за Коледа при мен. Обещавам ви, че тепърва ще правя много епизоди с тази прелест, която държа в ръцете си. В днешния епизод ще реагирам на новия превод на Подигото, казус, който се разигра преди един месец и публикувах клип в господари.com. Така че следващият клип е репост. Много моля хората, които вече са огледали, да не сковичат и да не реват, че качвам нещо старо, по простата причина, че моята аудитория не е аудиторията на господари.com и със сигурност много хора са го изпуснали. Прекрасна 2020 година да изпростявате с класа, да ви плащат достойно и да бъдете критични. Колеги, видео! Нарабер, кадеш? Преведено на български, здрасти, брат! Когато четох за първи път в живота ми Подигото в 6-ти клас, няма да лъжа, зор ми беше, но не беше зор за ман. Едно малко дете, особено ако е гидия, трудно може да си задържи вниманието върху книга барабар с по-сложния архаичен език. Напънах се, прочетох я, не и си. Днес имам дет да ви направя сравнение на така прословутия нов превод на подробството с оригинала. Голям мерак ми е да ви покажа какви нелепици има в новото издание, без да търся кя. Аванта неща. Момчета, спрете за малко пътъкламите за разни гювендии, не сте абдали. Момичета, развалете си малко рахата, дори да ви стане малко търсене, слушайте внимателно. Не се чувствам будала, че съм си купил и двете, защото имал съм пари, бол, дал съм. Имал си бол, пари, платил си. Байгън! Стига толкова, спочваме детайлно сравнение баш на български. Личното ми мнение е, че факт, Подигото се чете трудно от възрастен, камо ли от малко дете. Факт, идеята да се направи текста по-достъпен е похвална и факт, изпълнението е тотална щета. Не съм издател, не знам как трябва да се напише, но знам как не трябва. Госпожо Василева, това е неадекватно. Почвам сцената. 90 оригинал, 15 лева другото. Това е точно все едно, ще купуваш нов модел телефон и цената му е тройна на предния модел, обаче уви с класиката не е така. Едно от най-известните изречения в българската литература. Тая прохладна майска вечер, чорбаджи Марко, гологлав, пухалат, вечереше с децата си на двора. Челята. Кое толкова трудно беше тук? Господарската трапеза беше сложена, както винаги, под лозата между Бистрия и Студен Чучур, в скобки чешмичка. Благодаря, госпожо преводач, че ми разясните какво значи чучур. Това е много великодушно, в скобки мило от ваша страна. Оригинал. Бащата хвърляше от час на час добродушни погледи на тия запъхтели работници с остри зъби и несъкрушими воденици. Превод. Бащата хвърляше от време на време добродушни погледи на тия запъхтели работници с остри зъби и добро храносмилане. Още от втора страница, според мен, вече стържем дъното, вече не заменяме само турцизми, а и метафори. Или метонимия, едно от двете беше. Очевидно, несъкрушимата воденица е такова, но не, нека да го напишем добро храносмилане, за да не може нищо да мръдне в мозъка на четящия. Лидерът по дебилизъм. В първата глава се подрежда Бай Марко, който едно време е казвал пийте бре маскари, но в 2019 Бай Марко е къде по-лингвистично точен и политкоректен. Пийте бре, палавници. Тук преводът съдържа даже допускане за сексуална освобода. На потомците на Бай Марко. Да видим как е преведена една от най-известните глави в романа Радини вълнения. Оригинал. Още от сутринта девическото училище хвана да се пълни с ученички, пременени, пригладени и натруфени като пеперутки от майките си. Нагласени като пеперутки от майките си. Тоя пост макара да се нагласям като пеперутка. Рада стоеше като тресната. Капка кръв не беше останала в лицето й. Капка кръв не беше останала на лицето й. Значи тук от опит за облегчение на цялата ситуация тя придобива съвсем друг смисъл. Нали правите разлика между кръв в лицето и кръв на лицето? Нямам чест да ви знае, но вашите неясни въпроси биха затруднили и възрастните дори. Едното е да се изчервиш, да кажем, от притеснение, другото е да си Рамбо. Ай, малко по-сериозно. Той стъпка Стефчова като червей, тя тържествуваше, тя порасте пак. Тя тържествуваше, тя отново се изправи. Не, честно е гати буквалния превод. Порасте има значение на емоционално и психическо изправяне. Народът порасте на няколко век. Рада отново се изправи, стои сякаш Рада е била в някаква непристойна поза, разбираш ли, така клекнала или там полуклекнала и тогава се е изправила. Главата завършва битово реалистично и лишено от лично отношение с... Когато Огнянов приближи Рада да се прости с нея, когато Огнянов приближи Рада, за да й каже довиждане. Аз вече се сещам коя е любимата изповед на Ботев на преводачката. На довиждане. Прескачаме стотици страници тиха мъка и достигаме до финалната глава Гибел, която по някакво истинско чудо не е преведена като смърт. Отзад носеха натоварени на една кола убитите и ранените. Отзад носиха убитите и ранените натоварени на една каруца. Тук преводачът виждам, че е искал да обясни, че Вазов под кола е имал предвид каруца. Нещо, което се разбира кристално от контекста, но явно тя допуска шестокласниците да са толкова кухи, че първо да си визуализира
организират някаква хикс петица с трупове. На Мегдана побиха трофея. На площада побиха кола с отрязаната глава. Мегдан и трофей са трудни, непознати думи за един 12 годишен ученик. Тук също е пропуснала да промени побиха на забиха, което пък хвърля читателя в тъча и той вече е в несвяст и се чуди това какво е. Отговорите на авторката за тази сутрин по BTV са, как да кажа, леко недомислени, но клонящи повече към извинявайки, психически изряднали си. Но, например, съм ширили комат хляб, прощавайте, но кое дете включително не знае, може би комат хляб сега. Представете си, че има такива деца. Да, то до всяко училище има комплексирани wannabe газарчета, които така павкат в голямото. Ако искаш направо да им даваме превода с една кутия тютюн, като има такива деца. Вие бара сте го обяснили като изворче, ма то не е точно изворче. Ятаган сте го обяснили като сабе, то не е точно сабе. До кого се допитахте как да обясните всички тези думи? Допитах се до самите деца. Това как се казва, казва се сабе. Това как се казва? Чехал. Пишем го! Остава! Сериозна комисия сте седнали да го мъдрите този превод, само тесни специалисти и докторанти по българска филология. Да допуснем, че авторката е била респектирана от телевизионния ефир и не до там прецизна. Из нейно интервю четем колко време ви отне, беше трудно, отне ни 10 години. Брат, романът е написан за 2 години по време на изгнанието на Вазов в Одеса. 10 години превеждаш нещо на същия език, което е написано за 2. Не ви ли мина така между другото в съзнанието, поне на 7-та, на 8-та година пък аджеба да си кажете аз тука за тая работа ли съм, не съм ли? Госпожо Степанова, аз съм на мнение, че преклено вдигаме летвата с вашия превод. Аз имам още по-добра алтернатива, която ще развие мозъчните гънки на прогресивния български ученик. Този труд ми отне 19 години да го напиша. Романът така е къде-къде по-компактен, резюмиран и в крак с новото време. Но понеже не знам дали учениците знаят как се чете такъв превод, не случайно съм оставил пояснение на първата страничка, както виждате, четем. Отваряш на произволна страница, няма значение коя, те всичките са еднакви за улеснение и забиваш поглед в нея. Ей, това нещо е по-полезно от това да четеш такъв превод. Площад Славейков, преводачката Нели Стефанова не е виновна в нищо повече от некадърност. Слабаков Ефенди поздъвква малко Емфие и възкликва. Толкова ли свършиха книгите на чужди езици, че започнахте да превеждате от български на български? Личното ми мнение е, не че някой ми е питал, ама аз да си го кажа, такъв превод поразява асоциативното мислене на ученика. Да не говорим, че ако искаш да се потопиш в епохата, ти по-скоро се потапиш в някакъв лоу-кост тълковен речник. Призовавам да не сме апатични с приравняването на българския ученик с интелекта на тухла четворка. Ако може, нали? Ама всяко поколение с героите си. Моите родители са живели във времето на преводите на Валери Петров, аз пък съм съвременник на Нели Стефанова. Който както. Това беше от мен, ефендите и бейловете кива цъктете. Един лайк на клипа, ако ви е харесал. Той не беше реклама с цел скандал, за да си купите превода. Напротив, ако ви се чете по дигото, дайте 10 лева по-малко и си купете оригинала. Нуждата обаче за качествено адаптиране на класиката остава. Аз съм Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Кеф от турски удоволствие. Какво правим с това? Е?